Предложението, което правим по чл. 1, е свързано с увеличаване на приходите и разходите със 140 млн. лв. Преди да аргументирам нашето предложение, искам да се опитам да разсея едно твърдение, което през последните години върви тук в пленарната зала, че няма как между първо и второ четене да се променят параметрите на бюджета, няма как да се променят приходи и разходи, тъй като Министерството на финансите е ангажирано със събирането на осигурителните вноски чрез Националната агенция за приходите, Министерството на финансите изпълнява бюджета и от тази гледна точка само те имат право да предлагат рамката на бюджета. Уважаеми дами и господа, ако приемате тази мантра, променете Конституцията и напишете един текст, който да позволи на Министерския съвет да приема бюджета с постановление на Министерския съвет. Благодаря. Елате от трибуната и ме репликирайте, за да мога да ви отговоря. На следващо място. Предложението, което правим, е свързано с увеличаване на приходите, пак повтарям, с 140 милиона. Разходите ги предвиждаме 67 милиона и половина за фонд пенсии, 63 милиона за фонд безработица и 10 милиона за земеделски производители и за обезщетение за безработица. Сега, уважаеми дами и господа, искам да ви кажа едно огромно разминаване в допусканията на вносителите по отношение на планирането на приходите. Планирането на приходите от вносителите е на база на 2 милиона и 700 хиляди осигурени лица. Ето е официалната статистика на Националния осигурителен институт. Там заетите в България са 3 милиона и 200 хиляди. Разбирам, че може да има хора с два трудови договора, да има по граждански договори, но сами разбирате, че 500 хиляди е огромна разлика. 500 хиляди заети, които не фигурират като приходи в бюджета на Държавното обществено осигуряване. Така че тези 140 милиона, които ги предлагаме, могат да дойдат съвсем спокойно като приходи от осигурителни вноски. Аз разбирам твърдението, че осигурителните вноски, приходите са напрегнати, но в никакъв случай тези 140 милиона не могат да бъдат в тежест на бюджета на Държавното обществено осигуряване. На следващо място, уважаеми колеги, този бюджет е бюджет и дискусия за политики. Политики в областта на Държавното обществено осигуряване. Молбата ми е да се отнесете сериозно към предложенията на опозицията. Разбирам, че не приемате такъв тип предложение, но поне се слушайте внимателно, ако искате да се коригирате по някакъв начин. Защото това, което предлагате в момента, вие казвате в аргументите към проекта на бюджет на Държавното обществено осигуряване, че за следващата година осигурените лица ще нараснат с 10 300 човек. Ама вие убедени ли сте в това, че само 10 000 ще бъдат повече осигурените през следващата година, след като има заложено е ръст на брутния вътрешен продукт 3,9, близо 4%, след като има увеличаване на възнагражденията в бюджетния сектор, има увеличаване на възнагражденията и в реалния сектор, така че тези 140 милиона не могат да бъдат какъвто и да е проблем. Разходите, които предлагаме са за фонд пенсии. Уважаеми колеги, това увеличение на пенсиите, което предлагате ви от 1 юли следващата година с 3,8%, може само с 67 милиона и 500 хиляди повече да бъде значително увеличено. Ако при това увеличение, което вие предлагате с 3,4%, при среден осигурителен доход 870 лева за следващата година е някъде между 13 и 14 лева, това, което ние предлагаме 5,2% увеличение на пенсиите, забележете, на всички пенсии, струва само 67 милиона и половина до края на следващата година. Така че молбата ми е да подкрепите тези предложения, няма да има никаква драма, защото тези 140 милиона са изпълними. Миналата година казахте, че приходите са напрегнати. Ето сега към края на годината имаме 360 милиона увеличение на приходите, очаквани към края на годината. 360 милиона увеличение. А тези 460 милиона, които ги предлагате като увеличение на приходите за следващата година, са на база програма за 2017 и програма за 2018, а не спрямо изпълнението на бюджета, на приходите в бюджета към края на годината. Така че не 460 милиона
е предложеното увеличение, приключвам, госпожо Председател, а само тези пари, които са над 360 милиона до 460.